Здравейте на всички! Понеже доста време не съм качвал видеа, защото съм зает и това не ми е главната цел. Видеята ги правя с цел просто да помогна на хората. Не искам някакви пари за консултации или, както съм казал, от YouTube пари не се правят. И така, в днешното видео ще ви разкажа малко за тестостероновата терапия и какви са ползите като цяло от тестостерона. Дори мисля да направя една поредица за стероидите и това всеки стероид, какво е действието му. Аз съм се сблъскал с повечето от тях и знам тяхното действие и какво да търсите като ефект. Но не знам дали няма да бъдат негативни отзивите, но ще помисля. Ако искате, може да коментирате отдолу под видеото, дали искате подобен тип видеа, или ще ги направя в сайта ми, който е stanimiretov.com. Той ще бъде пуснат след няколко дни, още е в процес на обработка. Ако влезете и видите там цените и тези неща, те просто не са реалните, които ще бъдат. Там ще има част от услугите, които предоставям и може да се възползвате. И мислех там да кача тези видеа, нали, за да не дразна хората в YouTube и да ме хранят. Така, да се върнем към темата. Какви са ползите от тестостерона? С негова помощ може да станем по-големи, по-силни, по-бързи, по-здрави. Но първо, какво е тестостерон? Това е хормон, който се произвежда в тестисите при мъжете и в яйчниците при жените. Тези хормони са ключови за развитието на мъжките характеристики. Вторичните полови белези са това. В женския организъм тестостеронът се произвежда в много по-малки количества, а производството на тестостерон се увеличава с около 30 пъти при навлизането в юношеска и рана зряла възраст. След първите години на зрелостта, неговите нива започват да падат и тялото ви губи приблизително по 1% тестостерон годишно. След навлизане на 30-те, тестостеронът играе ключова роля в изграждането на мускулатурата и костите, за окосмяването по тялото и лицето, тембъра на гласа, нарастването на вербалната памет, способността за мислене и като цяло тестостеронът е важен за качеството на живота. Съветвам ви да се обърнете към лекар, ако смятате, че имате признаци на нисък тестостерон. А признаците за нисък тестостерон са загуба на мускулна маса, натрупване на телесни мазнини или еректилна дисфункция. Това може да са симптоми и за други заболявания, но тестостеронът е едно от тези причини. Ниският тестостерон. Но във ваш интерес е да повишите стойностите си на тестостерон, ако той е занижен. И ето какви са ползите от повишаване тестостерона. Ще имате по-здраво сърце, а здравото сърце изпомпва кръв към всички тъкани в тялото, снабдявайки органите и мускулите с кислород, необходимо за оптималното им функциониране. Тестостеронът пък подпомага производството на червени кръвни клетки, а именно те пренасят молекулите кислород. Ниските нива на тестостерон са свързани с редица разнообразни рискове и основно за сърдечно-съдовата система има рискове. Друг положителен ефект са имате по-малко тластини, повече мускули, тестостеронът е отговорен за натрупването на мускулна маса, както знаете, при всички цикли стероидни за покачване на мускулна маса. Тестостеронът е задължителен. Дори и в циклите, когато искаме да изгориме подкожните мазнини, колкото повече натрупваме подкожни мазнини, а колкото повече увеличаваме тестостерона, толкова повече губиме мазнини, натрупаните мазнини.
При мъже с поднормен тестостерон, терапията може да доведе до намаляване на мазнините, както казах, и растеж, и размера, не само в мускулите, а и в размера на силата. Някои мъже пък отчитат намаляване на телесните мазнини само без да покачват силата си, защото за да имате оптимални резултати е най-добре тестостероновата терапия да бъде комбинирана с упражнения или силови тренировки или някаква диета, като аз гарантирам, че с диетата ще постигнете много добри резултати, дори и количеството тестостерон, които приемате, да са супер в малки дози. Ще имате по-здрави кости, както казах. Тестостерон играе огромна роля за костната плътност. Тя намалява с напредването на възрастта. Това увеличава риска от слаби кости и остеопороза. Здравите кости са предпоставка за добра работа на мускулите и вътрешните органи. Проучванията показват, че костната плътност се повлиява положително от тестостероновата терапия и аз лично съм съгласен с това, защото преди време си бях чупил крака и лекарите ми казаха, че няма да може да се възстановя 6-7 месеца. Това се случи точно на Нова година. И след 3 месеца кляках с 300 кг. Така че тогава бях на такава терапия и това доста спомогна за възстановяването ми. Както казах, ще подобрите вербалната си памет. Способността да преценявате пространството и математическите разсъждения ще се подобрят. Ще бъде по-съсредоточеним. Изследванията показват, че мъже с висока стойност на тестостерон са изложени на по-малки риск от развитие на Алцхаймер. Има и доказателства за пряка зависимост между тестостерона и способността на мислене и по-бързата обработка на информация. Тестостероновото лечение при мъже между 34-та и 70-та годишна възраст подобрява пространствената памет. Нещо много важно, дори и за вашата половинка, ще имате по-добро либидо, по-високо либидо. Тестостероновите нива естествено се покачват при сексуална възбуда или активност. Мъжете с по-висок тестостерон обикновено имат по-активен сексуален живот. По-възрастните мъже имат нужда от повече тестостерон за активиране на сексуалното желание и еректалната функция. Важно е обаче да се отбележи, че еректилната дисфункция е свързана с по-често с други състояния или медикаменти, които приемат, отколкото при ниския тестостерон. Той просто влияе на сексуалното желание и тестостероновата терапия може да облагодетелства сексуалното здраве и представянето в половите начинания. Ще подобри настроението ви. Ниските нива на тестостерон са свързани с по-лошо качество на живот. Някои от симптомите на нисък тестостерон включват депресия, умора, раздразнителност. А ефекта на тестостероновата терапия върху настроението може да варира. Мъжете, подложени на такава терапия, отчитат подобряване в настроението и общия тонус, намаляване на умората, съответно по-бързо ще се възстановявате от физическото натоварване. Приемът на тестостерон е възможен под формата на гел, лепенки, за интрадермални прием или мускулни инжекции, както всички знаете. Всеки метод носи своите възможни странични ефекти.
Те са като, примерно, увеличаване на акнето, което е нормално, задържане на течности, а тези задържане, това задържане на течности, може би хората, които са ползвали, забелязват в началото на ползване на тестостерон, вие покачвате теглото си. Но това е защото задържате вода. Няма как, примерно, за една седмица вие да изградите мускули. Това е много трудно и много бавен процес, който хората се заблуждават, че реално качват мускули. Но те просто задържат вода. И всеки организъм е различен. Когато ползвате тестостерон, първо задържате вода. След продължителен прием, тялото се адаптира и тази вода започва да се изхвърля от организма. Дори може да спаднете от теглото си или да се върнете в нормалните си килограми. Но той спомага за изграждането на мускули. И това е бавен процес. Трябва да го знаете, че няма как за един месец или целта ви е примерно за цикъл от 3 месеца да покачите 10 кг мускулна маса. Това просто е невъзможно. Вие може да качите, но реално мускулната маса, като изхвърлите водната задръжка, ще бъде 2-3 кг. И с напредването на мускулите, нали, и вашето ниво, да речеме при мен, аз в момента съм 140 кг, аз при всеки цикъл няма как да качвам по 10 кг и да трупам по 3 кг нали, мускули. При мен става супер, супер бавно, да речеме за няколко месеца по 1 кг мускули. Нищо, че се храня много добре в големи количества, просто нещата се забавят. Когато изградите една така солидна мускулатура, нещата нагоре стават много трудни. При тестостерона може да има като ефект често уриниране, нарастване на гърдите. Затова се използват блокери за естрогена, но това ще ви поясня в друго видео, защото масово хората, които комуникират с мене, ги питам, вие ползвате ли блокери за естрогена? Те казват, не, оттам се получава гинекомастия, оттам се получава една водна задръжка, която е доста по-голяма. Друго нещо, което може да ви се случи, това е смаляване на тестисите, намаляване на броя на сперматозоидите, нарастване на агресията често се случва. Тестостерона най-добре е да разберете вашите нива, след като си направите изследване на тестостерон, задължително си пуснете и за естрогена, да видите нивата на естрогена, защото когато естрогена не ви е в норма, може да се чувствате зле, отпаднали и така нататък. Ще ви споделя някои естествени начини за повишаване на тестостерона. Има го в някои храни, витамини, билки, които може да видите в Google. С тях може да увеличите стойностите на тестостерон в организма, като има също в яйчения жълтък, в рибата тон, в чесъна, в екстрактите от борова кора и още редица други, които може да сами да погледнете. Няма да ви казвам какви са дозите за такава терапия, защото при всеки организъм е различно и е специфично и е най-добре, както ви казах, да се направят изследвания и тогава вече да се помисли дали ви е необходима такава терапия. Но със сигурност ще се чувствате по-добре. И това е от днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако имате някакви интерес за подобни видеа, може да оставите долу в коментарите. Може да ме последвате в социалните мрежи, да се абонирате за канала, за още други такива видеа. И може да влезете в моята Telegram група. Трябва да ме последвате в Instagram, там да оставите вашия телефонен номер. Вече в групата има към 800 човека.
реално там рядко отговарям, защото просто много хора пишат и не мога да засеча точно какви теми обсъждат. И най-добре, когато сте вече в групата, може да ми пишете на лично съобщение. Мисля, че съм отговорил на повечето от хората, които са ми писали или са се свързали по някакъв начин с мен. Напълно безплатно. Няма такова като записване на консултации и така нататък с цел за изкарване на някакви пари. Изцяло видеята се правят да бъда полезен. Това от мен и до следващия път.